Името ми е Енцислав Карманджиев. Преподавател съм в катедра Икономикс от 1991 година. Учил съм в два университета и една академия в страната и в чужбина, но когато изрека думата професор, в моето съзнание възниква един от първите три образа на професор Любен Беров. Професор Любен Беров, който изучаваше заедно с нас и развиваше науката стопанска история. Имам много спомени с него, но така най-типичният спомен е, че никога не закъснявахме за лекцията му поради една много простичка, много повседневна причина. Можеше да няма свободно место в аудиторията. С професор Беров естествено имахме и приключения, и аз ще ви разкажа един почти анекдотичен случай. Колега от африканския континент се явява, разбира се, заедно с нас на изпит и не до там подготвен, оправдава неубедителното си представяне с недоброто знание на български език. И споделя с професора, че е по-добър с неговия английски език. Няма проблем, отговаря естествено на английски професор, изпитът продължава на английски, но резултатът е пак същия. И тогава колегата споделя, че всъщност официалният език в неговата страна е френския. Няма проблеми, отново отвръща професора и той е път на френски и изпита продължава. Как е завършило? Вероятно колегата се е явил на изпит поправителен, защото професора беше принципен човек и водещия негов принцип беше да равнопоставя студентите си. Тук държа една книга «Стопанска история». Стопанска история, написана от професор Беров. Тя е една от най-ценните книги в моята библиотека, която наброява няколко хиляди тома. Не само заради личното посвещение до семейството ми, а защото тази книга е образец на умението на професора да съчетава историческия подход с логиката на своето съвремие. И ние имахме шанса от дистанцията на времето, може да кажа щастието, да споделим с него съвремие. След това съм имал много срещи с него и когато беше председател на Министерския съвет на Републиката, така незаслужено недооценен и в академичната среда, винаги обаче за мен беше удивление не само това съчетаване на историческото с логическото, а и възможността, неговата способност да прогнозира бъдещето. Затова, знаете ли, за мен и моето поколение професор Беров остава вектор. Вектор в науката, вектор в живота. Книгата е стопанска история, защото професор Беров беше ръководител на катедра стопанска история. Но това е катедрата, която се обособи от нашата катедра, която днес се нарича Икономикс. Той започна своя творчески път именно от катедра Икономикс днес. Неговите дни свършиха, но дните продължават. Продължават нашите дни. След нашите дни ще продължат вашите дни. Ако вие обаче стъпите в посоката на този вектор, ще може да добавите една истинна икономическа история на света и на вашето време. Бъдете с нас!